другата събота, не в Първа Евангелска. Да видим какво ще тръгне там, мислете по въпроса. Защото трябва да ви кажа, че и вчера се обади една сестра, която не може да идва тук. Разболяла се от този студ и ние трябва да разсъждаваме. Не можем да осигурим отоплението на хората и фактически ставаме причина на хора да напускат църквата и да се разболяват. Затова прецених ви, че другата събота ще бъдем в Първа Евангелска, малкия салон. Заповядайте от 3 часа следобед. От 3 часа следобед. Значи вече 15 часа, малкия салон, влизате направо там, през двора, от 3 часа следобед. Да пробваме, да видим пък другата събота как ще бъде там. И ако сме много сгъстени, ще се върнем пак и ще мислим за сериозно отопление. Защото зимата не можем да рискуваме здравето на хората. И разболяха се някои хора. Тук е страшен студ. Тук минава река отдолу. Стените са студени. И така да се изправим и да започнем. Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, благодарим Ти, че ни събра и този следобед на молитвено събрание, да си спомним тази вечер за страданията и смъртта на нашия Господ Иисус Христос. Алилуя! На Голгофския кръст, благодарение на които страдания, на която жертва, ние стоим пред Тебе, осъзнали, разбрали, че без Спасител няма да може да стигнем до вечния живот. Благодарим и Ти, че погледна милостиво към нас, че ни привлече към себе си, че ни подари Твоя Син да страда да плати греховете, нашите грехове. И сега Те молим, Отче Святи и Праведни, погледни през кръвта на Исус върху всеки един от нас, и освободи ни от всяка наследствена обремененост, от всяка клетва, заклинание, проклятие, магиотничество. Освободи ни от всеки грех, очисти ни и помогни ни да изправим живота си, да променим живота си и да живееме за напред по Твоя стандарт, по начина, по който Ти искаш да ни виждаш, в името на Господ Исус Христос. Помогни ни, когато четеме Божието Слово и разсъждаваме върху Него, да го приемаме като заповед към всеки един от нас и то да се вселява в нас, да Христовия чрез Него, Христовия Дух да се сели в нас и да бъдем такива, каквито Ти искаш да бъдем. Молим Те да ни простиш всички грехове, неправди и беззакония, които волно или неволно сме извършили пред целия си живот, откакто се помним до този момент. Амин. Бъди милостив към нас, ръководи ни, помагай ни, пази ни. Алилуя. Ние всички сме съгласни да сключим мирния договор с Небесното Царство. Идваме при Теб, като признаваме своята пълна и безусловна капитулация. Приемаме Твоите условия и на основание на вярата, която си ни дал, вярваме, че ще ни опазиш от всяко зло, от всяка болест, от всяко страдание и ще спасиш душите ни, за да живееме вечно и да бъдем там, където си Ти, Отче Святи и Праведни, Твой единороден Син, и да гледаме славата на Твоя Син и на всички ония Негови светии, които Той е изкупил със Своята си кръв. Алилуя. Помогни ни да живееме в разбирателство, в единство, да търсим доброто, а не злото, както казва Словото Ти, да се отклоняваме от злото,
да търсим доброто. И ти тогава ще бъдеш с нас, както ние казваме и както ти казваш, Господи. Молим ти, Душе Святи, ти да ръководиш това събрание. Молим ти да ни запяваш хубавите сионски песни, да ни даваш благодат за хваление, да ни даваш благодат за молитва, за слушане, за говорене и най-вече да ни даваш сили, да ни изпълва със силата си, Души Святи, за да може това, което слушаме, това, което разсъждаваме, да го прилагаме на практика, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Словото, за да имаме добър успех, където и да отидеме според Божието обещание. Благослови ни, Господи Исусе Христе, ние вярваме, че Твоя Дух сега е тук посред нас, Ти си дошъл да изпълни Своето обещание, че където двама и трима са събрани Твоето име, Ти ще бъдеш посред нас. И ние вярваме, че Ти си посред нас. И затова Те молиме, помилвай ни, благослови ни, прости ни, молиме Те, насърчавай ни, утешавай ни, изцерявай ни и спасявай ни, Господи. Слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Така можем да седнеме. Yeah.
krst. Nema niko je u zemlji. Ajde, gore. Глава от посланието на Светия апостол Павел до Римляните.
И тъй в името на милосърдието Божие, аз моля, братя, да представите телата си в жертва жива, света и благоугодна Богу. И това ще бъде нашето, вашето духовно богослужение. И не дейте се съобразява с този век, а се преобразявайте чрез обновения ваш ум, та да познавате от опит, коя е благата, угодна и съвършена воля Божия, подадената мене благодат. Всеки му от вас казвам, не мислете за себе си повече, отколкото трябва да мислите, а мислете скромно наспоред вярата, каквато Бог е отделил всеки му. Защото както в едно тяло имаме много членове, така всички членове вършат, ала всички членове вършат не една и съща работа. Тъй и ние многото съставяме едно тяло в Христа, а отделно един други му сме членове. И понеже подадената нам благодат, имаме разни дарби, то имаш ли пророчество, пророчество и според вяра. Имаш ли служба, пребъдвай в службата. Учител ли си в учение? Наставник ли си, наставлявай. Дарител ли си, дарувай просто сърдечно. Престоятел ли си, престоявай с усърдие. Благотворител ли си, благотвори на радо сърце. Любовта да бъде нелицемерна, отвръщайте се от злото, прилепявай се към доброто, бъдете един към други нежни, с братска любов. Преварайте се в почет един към други. В усърдието не бивайте лениви. Духом бъдете пламени, Господу служете. Бъдете радостни в надеждата, кръпта бивайте търпеливи в молитвата постоянно. Помагайте на светиите в техните нужди, залягайте да бъдете странолюбиви. Благославяйте вашите гонители, благославяйте, а не кълнете. Радвайте се с ония, които се радват и плачете с ония, които плачат. Бъдете единомислени помежду си. Не мислете за себе си високо, а носете се смирено, не дейте се има за мъдри. Не въздавайте никому зло за зло. Залягайте за това, що е добро пред всички човеци. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, бъдете в мир с всички човеци. Не отмъщавайте за себе си възлюбени, а дайте място на Божия гняв. Защото писано, отмъщението е мое. Аз ще отплатя, казва Господ. И тъй, ако врагът ти е гладен, нахрани го. Ако е жаден, напой го. Защото вършайки това, ти ще струпаш жар на главата му. Не се оставяй да те надвива злото, но надвивай злото с добро. Амин. Миналия път говорихме за блаженствата, че са благословения. Тук апостол Павел напомня за тия блаженства. И ако погледнем долу пред пратките, ще видим, че това, което той говори, може да го намерим и също в Матея 5 глава, в 1 Петрово 4 глава, в 1 Петрово 2 глава, в Ефесяните 4 глава, в 1 Коринтяните 12 глава, в Евреите 13 глава и в Амос 5 глава. Всички тия неща се повтарят. Нали, знаете, че някой ме обвинява, че аз много повтарам. Или и същи работи ги повтарам, повтарам, повтарам. Обаче това, което четеме в 12 глава от Римляните, също е повторение на така наречената конституция на християните,
или характера на християнина. В това се състои характера на християнина. Ако един християнин знае цялата Библия, много знае, много говори, много е ревностен за своята деноминация, за своята църква, но и горделив и надменен, върши зло, не обича братята, мрази сестрите и братята, то какъв християнин ще бъде тогава. И затова малко ще говорим, но ще искам, нали, да ги прочетем тия неща, за да ни се набият главите и да разбираме какво се иска от нас, какво иска да каже апостол Павел. Или Святия Дух какво иска да ни каже с тия думи. Да не се съобразяваме с този век, а да се преобразяваме. Като принесем себе си в жертва жива, благоугодна Богу. Какво значи това? Да се отричаме от много неща. Да правим усилия. Царството Божие след Йоан Кръстител се взима на сила. Не може без усилия. Не може да се оставим по течението на водата, като да ни носи където трябва и както трябва. Казвам това, защото е пълно с литература, която идва от Запад и ни предлага точно това. Живей си живота, не се притеснявай, Бог е платил цената за всичките ти грехове и за сегашните, и за миналите, и за бъдещите грехове. Няма проблем. Няма проблем, но идват проблеми. Като дойдат проблемите, почваме да пищим. Защо, Господи? Защо това? Защо онова? Защо се случи това? Защо се случи онова? И затова ще започнем отзад напред, от Амос 5 глава, да видим какво казва Амос 5 глава. Това е пророкувано, че тия работи ще дойдат при нас и ние. И това, което става по целия свят, и ние се чудиме, а и много хора питат, ма нали Бог е любов, ама нали Бог ни е изкупил, ама нали Бог ни прости греховете, защо става това? Ами защото сме забравили предупрежденията му. Между нас е един брат, съдия, адвокат, който желае да стане наш брат и ние да станем негови брати и сестри. И той е чел моята книга, една от книгите ми, е стигнал до мястото, където съм записал съди, адвокати, не и царява. Това беше, поканиха ме да се срещнем с двама адвокати в Александър Невски, храм паметник Александър Невски, защото единият имаше епилептични припадъци, а наскоро Господ беше излекувал две момичета от епилепсия. Те беха научили по някакъв начин. И така ние отидахме в Александър Невски, но когато изкачвах по стълбите на Александър Невски, аз чух от дясната си страна Святия Дух да ми казва: съди и адвокати не изцерява. Тогава се срещнах с тия хора след службата и им казах: съгласни ли сте от сега натам да защищавате само невинни хора? Може да защищавате и виновни, но трябва да говорите само истината. Те ми отговориха, че ако защищават само невинни хора, ще стигнат до просиш като яга, защото сиромасите са невинни. Сиромасите са невинни. Богаташите са виновни обикновено, защото много богатите, така казва една английска пословица, във всяко голямо богатство има поне едно голямо престъпление.
Не може да се получи голямо богатство без поне едно голямо престъпление. И вие знаете и нашите ново богаташи как са станали милиардери и милионери. Да не ги коментираме, то се знае как. Обаче Бог предупреждава. И затова аз казах на тия хора, ще можете ли, те казват, ами тогава няма да се молиме за изцелението ни. Разбирате ли? Предпочитат да припадат от епилепсия, но не искат да се откажат. Те беха майка и син, двама адвокати. И тя каза, да стигнеме като щастливеца до прасушкато яга. И към щастливеца, що ме ходил до Чикаго и назад, не е стигнал до прасушкато яга. Не е стигнал до прасушкато яга. Тогава няма да се моли. И тук пророк Амос говори защо стават тия събития и какво става с човеците и това е пророчество и за днешно време. О, вие, които превръщате правосъдието в отрова и правдата хвърляте на земи. Това се отнася и за нас. Правдата хвърляме на земи, за да угодиме на хората. Той, Господ, подкрепя опустошителя против силния и опустошителят влиза в крепостта. Опустошителят влиза във всички крепости. Влиза в Министерския съвет, влиза в президентство. Навсекъде влиза. А защо Господ е пуснал опустошителя? Защо го е пуснал? Защото те мразят оня, който изобличава припортите и се гносят от оногова, който говори правда. И тъй, задето тъпчете сиромаха и вземате от него подаръци, вие ще построите домове от делан камък, ала няма да живеете в тях. Ще насадите хубави лозя, ала вино от тях няма да пиете. Защото аз, Господ, зная колко многобройни са вашите престъпления и колко тежки са вашите грехове. Вие сте врагове на правия, вземате подкуп и изопачавате в съда делата на сиромасите. Поради това разумният е безмълвен в това време, защото времето е лошо. Търсете доброто, а не злото, за да останете живи. И тогава Господ Бог Саваот ще бъде с вас, както вие казвате. Намразете злото, обикнете доброто и възстановете правосъдие при портите. Може би Господ Бог Саваот ще ви помилва. Може би. Дай Боже да ни помилва. Това е пета глава от Амос. Най-напред ще минем по Стария Завет, да видим какво казва. Вие, които обичате Господа, ненавиждайте злото. Псалом 96:10. Не се смятай за мъдрец, бой се от Бога и бягай от злото. Притчи 3:7. Не казвай, ще отвърна на злото. Остави на Господа и Той ще те запази. Ако врагът ти е гладен, нахрани го с хляб. И ако е жаден, напой го с вода. Защото правейки това, ще струпа жар върху главата му. И Господ ще ти въздаде. Притчи 25, 21, 22. Това е Стария Завет. А сега ще погледнем и в Новия Завет. Всичко това, което прочетахме, го има в Библията и апостол Павел не го е измислил, той го цитира. Той ни напомня в тая 12 глава какво трябва да правим, за да ни е добре и да сме истински християни. Да не се съобразяваме с този век, с този свят. Така се случва и с мен.
сядам пред телевизора и искам да видам времето. Стрелби, разбойници, краци, наркомани, наркодилери, аз това не искам да го гледам, обаче чакам времето. Следват реклами. Надуват се децибалите да ти надуват главата и почват реклами. Не ги искаш да ги гледаш. И затова трябва да не се съобразяваме с тия реклами и с тия това, което става в този свят, защото този свят преминава. Той ще премине. Всичкото това величие на този свят ще духне и ще премине и ще си замине. Да видим какво казва Господ Исус Христос и който апостол Павел го повтаря в 12 глава от посланието към Римляни. Нещо, което той просто го повтаря. И дали ние го изпълняваме? 5 глава от 39 стих от Матея. Аз пък ви казвам да се не противите на злото. Но ако някой ти удари плесница по дясната страна, обърни му и другата. И на той, който поиска да се съди с тебе и да ти вземе ризата, дай му и горната дреха. И който те принуди да вървиш с него една миля, върви с него две. Тумува, който ти проси, давай. И не се отвръща и от оногова, който ти иска назаем. Слушали сте, че бе казано, обичай ближния си и мрази врага си. Аз пък ви казвам, обичайте враговете си. Благославите ония, които ви проклинат. Добро правете на ония, които ви мразят. И молете се за ония, които ви обиждат и гонят, за да бъдете синове на вашия Отец Небесен, защото Той остава своето слънце да грее над лоши и добри и праща дъжд на праведни и неправедни. Защото ако обикнете ония, които вас обичат, каква вам награда? Не правят ни също и митарите. И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не постъпват ли тъй езичниците и тъй? Бъдете съвършени, както е съвършен и небесния ваш Отец. Това е казано и апостол и Исус каза на апостолите. Идете, научете народите всичко това, което съм ви говорил. Апостол Павел не е между апостолите. Но той е научен същото да отива и да проповядва това, същото това Евангелие. Сега ще видим един от апостолите, апостол Петър, какво говори по този въпрос. Първо Петър го... Но близо е края на всичко и тъй, бъдете благоразумни и бодърствайте в молитви. А най-вече имайте усърдна любов един към други, защото любовта покрива много грехове. Бъдете странолюбиви едни към други без ропот. Служете един другиму, всеки с оная дарба, каквато е приел, като добри разпоредници на многоразличната Божия благодат. Говори ли някой, нека говори като Божии думи. Прислужва ли някой, нека прислужва по силата, която Бог дава, за да се прослави във всичко Бог чрез Исуса Христа, чиято слава и владичество е во веки веков. Амин. Тук ви повтарям това, което прочетах. И понеже подадената нам благодат, имаме разни дарби, Той имаш ли пророчество, пророчества и според вярата? Имаш ли служба, пребъдва и службата? Учител ли си в учените? Наставник ли си, наставлявай? Дарител ли си, дарувай просто сърдечно? Предстоятел ли си, предстоявай
za susrdje. Blagotvoritelji si, blagotvori na radosno srce. Както виждате, духа е един и същи. И в Евангелието, и в апостол Петър, и в апостол Павел. И така ще продължим да разглеждаме местата, които ни препраща Библията, за да видим, че на много места се говори едно и също нещо и затова не се допускайте да бъдем, да се ни нападне такъв дух, че да роптаем и да казваме, ми говорите едно и също нещо, ми говориме едно и също нещо и това едно и също нещо е да придобиеме качествата на християни. Възлюблени, моля ви, като пришълци и странници да отбягвате от плътските походи, що воюват против душата, имайки помежду си добри обноски сред езичниците тате, кога ви корят като злосторници, що видят добрата ви, добрите ви дела да прославят Бога в деня на посещени. И тъй, починавайте се на всяко човешко началство заради Господа, било на цар, било на върховна власт, било на управници, като напращани от Него за наказани на злосторници и за похвала на добротворците. Защото такава е Божията воля, с добротворство да обуздаваме невежеството на безумните човеци. Като свободни, не като употребяваме свободата си като було на злобата, а като раби Божии. Всеки го почитайте, братството обичайте, от Бога се бойте, царя почитайте. И така нататък. Все в този дух са тия наставления на апостол Петър, на апостол Павел. В първото послание към Коринтяните, 12 глава, от първия до последния стих, там пък са описани дарбите и служенията, и всичко това, което говори към римляни, че ние сме части на едно Христово тяло и трябва да се грижиме едни за други. Но дали това е така? За съжаление, има някои сестри или братя, които са изпаднали в тежко състояние. Ние сме ги забравили. Ние сме, някои хора не идват на църква. Не се интересуваме, на нас ни е добре тук, събираме се, молиме се. Усещаме Божието помазание, но тия хора, които са отпаднали, кой да ги посети, кой да попита за тях. И когато се обажда такъв някой човек, ни се струва, че е много трудно да отидем да го посетиме, но точно тогава ние ще бъдем истинските християни. Не на теория, а на практика. Една сестра вчера ми се обади и казва, благодаря на Бога, не мога да идвам на вашите събрания. Настинах, разболях се, още съм болна, не мога да ходя. Благодаря на една сестра, че дойде. Защото всичко беше занемарено. Тя дойде, очисти ми къщата, измини прозорците, накупи ми, напазарува ми. Бог да я благослови. Сигурно ще я благослови. Абсолютно съм сигурен, че ще я благослови. Еднъж сънувах сън, че влизам в църквата на улица Бачо Киров и виждам добратата във ъгъла, нали така, ако братата беше тук, там, в този ъгъл, седи една жена, нова, брилянтно бяла дреха. А всички останали са с парцаливи дрехи. И на вратата стои един ангел и ми казва, превърнали са се в просици, само вика дай, дай, дай. А царските синове и дъщери не трябва да викат дай, а да раздават, да дават. Да дават. Когато даваме, тогава сме царски синове. А когато викат дай, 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 аз се заинтересувах от тази жена.
Попитах сестра Саша, бе ти знаеш ли какъв е живота на тая, какво прави тая жена? Тя вика, сиди там, пъгали и само си мълчи. Тя не се обажда. Нейният глас не се чува. Обаче пита, има ли некъде некоя закъсала женица, която е тежко болна? Отива, измива я, изкъпва я, сготви, изчисти прозорците, измия, подготви и тя иска да й се платинеш заради Господа. Заради. После пита за некой друг, закъсал да отида да го посети. Сещаш се, нали, за некой. За вас, дето ви посещават него. Ами, е това иска Господ. И мълчи, но е с бели дрехи. Нема претенции. Тя нема претенции, че е кръстена, че има Святия Дух, че има дарби, че има пророчество. Мълчи си и действа. Ето това иска апостол Павел да правим и ние в тая 12 глава. Без да мислим високо за себе си, без да си въобразяваме, се препираме кой какъв е, колко е велик и така нататък. Цялата първа 12 глава от първото послание говори по този въпрос по-подробно, но ние, когато стигнем там, тогава ще говорим по тия въпроси. А сега да видим и Евреите 13 глава, какво казва Господ нещо пак по този въпрос, Святия Дух, какво казва чрез апостол Павел. Има спорове, че посланието към евреите не го е писал апостол Павел, защото имало разлика, нещо са намерили изследователите, но аз съм го приел, че е, а това не е толкова важно, писано от Святия Дух. А братолюбието да препъдва между вас, странолюбието не забравяйте, защото чрез него някои, без да знаят, оказали са гостоприемство на ангели. Оказали са гостоприемство на ангели, като са приели странници и човеци от други страни. И затова ние приемаме това учение, че пре Господ Исус Христос няма юдей, няма елин, няма българи, няма гърци, няма американци, няма руснаци. Всички сме едно тяло. Всички сме в един дух напоени. Защото както в едно тяло има много членове, така всички членове, ала всички членове вършат не една и съща работа, така и в църквата Христова. Едни имат дарба на изцарение, други имат пророчество, други имат да говорят езици, трети имат служения, учители, наставници, защото чрез един дух всички сме кръстени в едно тяло, било юдей или елин, било роби или свободни, и всички с един дух сме напоени. Защото и тялото не се състои от един член, а от много. Вие сте тяло Христово, а по-отделно членове. И от нас Бог постави в църквата първо апостоли, второ пророци, трето учители, после такива, които имат сили чудодейни и дарби за лекуване, след това застъпници, управители и такива, които да говорят разни езици. Нима всички са апостоли, всички ли са пророци, нима всички са учители, всички ли са чудотворци, всички ли имат дарби за лекуване, всички ли говорят езици, всички ли са тълкователи, показвайте ревност за по-добри дарби, а аз ще ви покажа път още по-превъзходен. И този превъзходен път е пътя на любовта. Пътя на любовта, защото ако любов нямам, всичките ми дарби са празни. И нека на любовта да чуем нейните качества. Любовта е дълго търпелива. Ние търпеливи ли сме? Любовта е пълна с благост. Благи ли сме?
Любовта не завижда, завиждаме ли? Любовта не се превъзнася, превъзнасяме ли се? Не се гордее, гордееме ли се? Не безчинствува, безчинстваме ли? Не дири своето, колко пъти търсим своето. Не се сърди, сърдиме ли се? Зло не мисли, мислиме ли зло или мислим добро? На неправда се не радва, а се радва на истина. И тук има нещо, с което преводачите малко всичко изпълнява. Всичко извинява. Ние всичко ли извиняваме? Извиняваме, ако някой сгреши нещо малко, но ако ни настъпи по-здраво, готови сме да скачаме и да даваме отпор. А ние прочетахме какво ни учи апостол Павел. Не отвръщайте на злото със зло. Не отвръщайте на злото със зло. И така, на всичко се надава, всичко претърпява. Но тук преводачите са казали на всичко вярва, а това не е вярно. Любовта на всичко вярва. Бог е любов. Бог на всичко ли вярва? Бог вярва ли на лъжите на атеистите и на тие, които съчиняват измислици и така нататък? Не знам, брат Ради, тука ли си? Къде отиде? До туалетната. А, да видим гръцката Библия, какво казва там. Любовта на всичко вярва. Любовта не може да вярва на всичко. Не може да вярва на лъжата. Не може да вярва. Как, Петре, кое е глава това? Моля? 13 глава, 7 стих. Но да видим другите качества. Имаме ли? Защото сме с претенции. Ние сме най-най. Какво сме най-най? Какво сме най-най? Айде да се видим отново. Много ли сме търпеливи? Дълго търпеливи? Пълни ли сме с благост? Или чипваме и се готови да се караме? И да се препираме. Един ден се препирахме до 12 часа с покойния Христо Власев. И той казва, да те Господ ти говори на сън, моли се да види, че аз съм прав. Нека Господа ти каже, защото аз не мога да ти докажа, а Господ ще ти докажа, че вика, че аз съм прав. И аз заставам на молитва и казвам, Души Святи, моля в името на Исус, говори ми на сън тая нощ, кой е прав, аз или Христо? И Святия Дух веднага ми отговори. Нито ти си прав, нито той е прав. Щом се препирате и двамата, не сте прави. Кога ще бъдем прави? Когато се помириме. И когато кажем, ти имаш това убеждение. Нали? Моето убеждение е това. Обаче опитваш ли се да налагаш убеждението си, вече не си прав. Вече поемаш контрол. Искаш да контролираш хората. Не можеш да ги контролираш. Господ ще ги контролира. Господ ще ги контролира. Намери ли го, брат Христо? Как е на гръцки? Не мога да намеря гръцки превод. И така, искам това да ви кажа, да ви обърна внимание, защото в много 50-ти Божия църква се говори за дарбите, като се наблага на първото послание към Коринтяните. Но ето тук също се говори за дарби. И за тия дарби никой не говори. За тия дарби си мълчим. Ония дарби са важни. Говорене езици, тълкуване, изцелителни дарби, пророчества и само за те говори. А тия дарби? А тия дарби защо ги прескачаме? Как е трябва? Дарба на служение. Е, това е на гръцки, транскрирано с латински букви. Ако разбираш гръцки. Пентастедей пантепис. Вела, панта, приза и панта, променей. Не, това е на математика, това е на латински. Истел. Латински не знам. Поставя, ще я открием. Дан, Тимчо е знае. Кажи я. Напълно.
означава любовта вярва напълно. Любовта вярва напълно. На Божието Слово. А не на всичко. Да. Когато любовта усети, отсреща любовта, тя вярва напълно. Обаче отсреща, ако е лъже пророк и лъже учител, как ще му вярва? Откъде на къде ще му вярва? Откъде на къде ще му вярва? И така пит... На Божието Слово вярва напълно на Божието. На Божието Слово, което е излезнало от устата на Бога, на Бог Отец, на Исус, и е записано от светите пророци, от светите апостоли, от светите евангелисти. Защото Библията има думи, които са излезнали от устата на враговете. И хората казват, това е Божието Слово. Библията, що го пише там край? И що го пише там, нали, и пише, не са ли, не е ли той една дърводелица си? И там е, седеше един брат. Ми пише го, брат, що го пише в Библията край? Пише го, ама не е така. Не е ли на дърводелица си? А има там в Атина се появиха някакви лъже пророци, дойдоха и говориха и казаха и настроиха народа. Или беше в Ефес, в Ефес. Той е Павел и Сила говорят лъжи, нищо верно не говорят. Е, това е записано в Библия. Верно ли, че апостол Павел и Сила говорят лъжи? Не. Не е верно. Има лъжи там записани в Библията. Що ме думата в Библията край? Тя е истина. Не е така. Ви трябва да разсъждавам. Трябва да разсъждавам. В усърдието не бивайте лениви. Не бивайте лениви. Знаете, нали, че молиме се, в някои път ни домързи. И ни се става, не ни се моли. Една нощ се молих вечерта и казах, Господи, много съм изморен, сега лягам да спа. Моля те, в 3 или в 4, не помня колко беше, събуди ме в 4 часа за молитва. Събуждам се, гледам часовника, 4 и се обръждам на другата страна. Заспал съм, пак се събуждам, 4 и 1 минута. Трети път се събуждам, отварям 4 и 2 минути. И пак се обръщам. И следващия път един шамар. Ама знаеш какъв шамар? Като ми отпратих един шамар и аз скочих. Господи, кой съм аз? Да те карам ти да ме събуждаш 4 часа. Дошъл е Святия Дух 4 да ме събуди за молитва. И аз се подигравам. Той ме събужда един път, два пъти, три пъти и аз на другата страна. Изтрезнях за нула време и съня изчезна. И ние, Господи, направи това. Той го направи после. Какво правиме? Да отида ли там? И сега искам тук ми обръщам внимание, защото ми се обажда по телефона постоянно, се изтрива особено. Моля ми се, тук нашето събрание не е гледачница. Защото техните въпроси са, нека Святия Дух да каже, че Спанчо или брат Христо, еди какво си. Но това ние не сме гледачи тук, брати и сестри. Ако Бог даде откровение, другите да разсъждава, защото може да се промъкне и лукавие. Между, ако Святия Дух казва другите да разсъждават, то не е случайно. Не е случайно. И виждам на такива хора, които, ама Панчо да каже, ама Панчо не може да каже, ако Святия Дух му даде нещо, той ще каже. Ако не му даде, ако каже от себе си, става лъжен пророк. И затова, имате Божие Слово, молете се, непременно трябва да разчитате на откровение. Слава на Бога, че Бог отговаря. Нали? Е, тук е сестра Петя. Даде Господ на брат Христо едно ковчеже, намериха ковчежето вътре, какво имаше? Хомеопатични лекарства. Знаеме как ги правят хомеопатичните лекарства окултистите. И печелят милиони от лъжите на окултистите. Така отговарям за тия откровения. Моля ми се,
Молиме се за вас, ще се молиме, но ако се даде некое откровение, разсъждавайте. Помагайте на светиите в техните нужди. Залагайте да бъдете странолюбиви, защото може, като приемете странници, естествено е, може и да ви преследват. Един ден двама поляци, долнокамарци, на автостоп пътуват за морето, нямат пари, нямат нищо, аз ги заведах дома, гледах кокошки, упържих ги там по 3-4 яйца, нахраних ги, изпратих ги на площада да търсят превод и веднага полицая, милиционера дойде и ме заведе при кмета. Къде ги водиш тия, бе? Ти знаеш ли какви си тия? Тия са шпиони, вика. Къде ги вкарава в къщата? Какво говориш те? Какво ти казаха? Абе, как може във всеки човек да виждате шпиони, бе? Шпиони. Но разбирате ли ми, че такива странници, понекога Господ може да прати такива страници, а те да се представят. Ако четете Товия ли беше тая книга, тая неканонична, ще видите как ангелите се представиха ангела и отиде с него, а и Гедеон също имаше такъв случай и други места. И затова бъдете странолюбиви. Бъдете странолюбиви, защото това е угодно на Бога. Аз изпомням нещата, където са ме приемали в Египет, в Германия, където се говори, че са много студени германците, а това не е вярно. Има студени германци, има и топли германци, нали? Пътуваме с едни германчета, едни младежи. Българи, а, българи, ние сме роднини с българите. Едно време в България, преди 9 септември, казваха, че българите и германците сме от един род, от един род там. Те са хуни, а ние сме хунори. Ма сега модата е, че всички българи сме били траци. Още преди Христос, преди 5000 години, българите сме живяли тук на Балканския полуостров, точно в Софийска област и всички шопи били траки. Ни славяни, ни прабългари и така нататък. Това са моди, човешки учения, а всички сме какви? Грешници! Всички българи сме грешници. Това е истина. И тогава Господ ще ни благослови. Благославяйте уния, които ви кълнат. Благославяйте вашите гонители. Благославяйте, не кълнете. Не кълнете. Господ не иска да кълнеме, иска да благославя. Защото като благославяме, ще натрупаме жар на главите. Оставете Господ да отмъщава. Не си отмъщавайте. Не си отмъщавайте. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте в мир с всички човеки. Може ли да живее в мир с всички човеки? Не може. Има хора, с които не можеш да живееш в мир. Ти му кажеш, че това е бяло, то вика, не, това е черно. Ако му кажеш, съгласи се с него, това е черно, не, той ще каже, това е виолетно. Не може с такива хора да се живее в мир. Има хора опаки, които непременно искат да ти докажат, че са по-велики от тебе, по-знаят, по-могат, всичко могат. Какво да правим с те? Говорим един път, два пъти, три пъти и се отстраняваме. Отстраняваме се, да не си губиме мира. Залягайте за това, що е добро пред всички човеци. И некъде е писано в притчи, ако вършиш добро, кой ще стори зло? Ако следваш доброто. Е, може и да пострадаш, казва апостол Петър, обаче блажени сте за такава участ, ако страдате за доброто. Вършите добро и страдате. Блажени сте за такава участ. И горко ви, ако страдате заради престъпления.
Не отмъщавайте за себе си, възлюбени. Оставете Господ да реши проблема. Не си отмъщавайте. Свети Йоан Кръстачки твърди, че е получил откровение от Бога, че печатът на Антихриста е злопаметството. Запомниш ли злото в себе си, духа на Антихриста е в тебе. Помниш ли злото и си мислиш само за злото, това е задачата на Антихриста. Да научи хората да злобеят, да научи хората да мразят, да научи хората да мислят злото. А вижте какво, пуснете телевизор и ще видите. Само зли неща, катастрофи, кражби, лъжи, измами, мошенничества, за да може злото да наплезе в къщите ни, в домовете ни. А тук казва да мислиме само за доброто, да търсиме доброто в човек. Във всеки човек, говорихме вече, нали, Мартин Лутер ни казва, всеки човек е сплав от добро и зло. Няма такъв човек, който да е само добър. Няма. Има и добро, има и зло. Нашата задача на християните е в човека да търсим доброто, а не злото. А не злото. Ако търсим злото, ще го намерим и злото. Но да търсим и доброто в човек. И да му говорим. Един ден дойде една сестра от Божурище и се разплака пред мен. Вярващо момиче, искрена християнка, доверила се е на братята пастири. Те се я запознали с един хубав младеж, хубавец, който са го представили за новороден, кръстен със Святия Дух. И когато се прибират от дома след сватбата, той и заповядва никаква църква, и свърлил е Евангелието и Библията от дома, песнарката и казал: никаква църква. Написал, дал един лист и една химикалка и казал: пиши, на първо место в моя живот е моя съпруг, на второ место в моя живот е семейство, на трето место е партията. Обаче сестрата написала: на първо место в моя живот е Бог. И започва бой. Ритници, побоища, бие я, тормози я. Обаче тя забременяла, девица ме е вземал, не познавам друг мъж. Ражда едно момиченце. И живее с него. И аз си казвам, можеш да го спечелиш за Бога. Той е баща на детето ти и ти няма да се радва твоето дете, твоята дъщеря няма да се радва, ако види баща си да гори в огън. Затова, сестро, защо не попита Бога? Ама аз се доверих на пастирите. Те ви ги пастирите. Ти си видяла, че той е хубавец. Ма ти защо не подружи малко с него? Да поговориш за вярата, да поговориш за Бога. Бум! Ожени. Но накрая я попитах. Абе, този човек няма ли добри качества? И тя като почна да го хвали. А, той е много добър. Ма той вика, обича детето, грижи се за нас, работи, пазарува, мие чиниите. Много е добър, вика. Ма той има ли добри качества? Ами той е добър човек, може да го спечели с търпението си. С търпението си. Не знам, ако ме чува да ми се обади от Божурище, дали нейния съпруг е повярвал. Защото има един случай в Баптистката църква. Един мъж се ожени за невярващо момиче. Роди им се две дъщери. И този човек 30 години се моли за своята съпруга. И накрая тая жена повярва. И като повярва, и двете и дъщери повярваха и станаха огън. Ама огън, говорят за Бога, ама ходят, благовестват. След 30 години. Тоя съпруг ще получи награда. А не още
на първата хирургия, айде сега е модерно, казаха по телевизията, разводите стават направо по интернет. По интернет. Казват си двамата и прас-прас и ги развеждат без, без съди, без разпити, без адвокати, направо ги развеждат. Набързо. И затова дълго търпеливи. Дълго търпеливи. За такива случаи, за да бъдат спасени. Имате синове, имате дъщери, оплаквате ми се по телефона. Моля ти се, моля ти се, аз ти съм го възпитавала този син, аз ти съм го учила този син. Не знам кой го е възпитавал. Къде тръгна? Ама когато ви говорех, абе, кръстете си синовете и дъщерите. А, не. Пастира казва, трябва да станат пълнолетни. А няма пълнолетни, бе, децата ви на 16 години. Нека ме чуе тая сестра. Децата ми беха като ангелчета. Защо не ги кръстихте? Сега не иска да се кръсти. Сега вече не искат. Вика, не ме интересува твоята вяра. Не ме интересува. И ми питате, защо така? Не знам защо. Не знам защо, брати и сестри. Но има причина. Бог никога не греши. При Него няма никаква грешка. Всички съдби Господни са истински и без изключение справедливи. Без изключение справедливи. Брат Методи ми е изпратил от Америка някакво изследване и аз искам да ви го прочета. Един от американските институти изучава генеалогията на 5 поколения. Преди 150 години живот. Един от тях е Макс Юкс. Той е бил атеист и е живял преди 150 години. Той се оженил за неморална жена. Към днешна дата има 1260 души негови потомци, от които 310 умират в бедност, 150 са престъпници, 7 са били убийци, 100 пияници, половината от жените са станали проститутки. Разбирате ли? И ние питаме, защо, Господи? Защо? Вторият човек е Джонатан Едуард. Той се оженва за благочестиво момиче. Неговите потомци са 1394 души. 13 от тях са били председатели на колеж. 65 са преподаватели в учебни заведения. 3 сенатори, 30 съдии, 100 адвокати, 60 лекари, 60 писатели, 1 вице-президент на САЩ, 80 държавни служители, 295 управители, носители. Разбирате ли защо? Разбирате ли защо сме на това дереже? Защото хората казват, няма никакво значение. Няма проблеми, няма значение. Има значение. Няма наследствена обремененост. Срещат ме по трамвайте, по превозните. Ти бе, какво си писал там? Какво наследствено обрамено? Това е Стария Завет, бе. Нема вече наследствено. Нема проблеми. Има проблеми. Има проблеми. Има проблеми. Разбирате ли ме? И затова Бог дава шанс сега на тия, на тоя какъв беше. Потомците на Макс Юкс. Юкс. Макс Юкс. Потомците. Дава им шанс. Включете мир и договор с Небесното царство. И нещата от вас започват благословение. От вас започват благословение. Иначе виждате каква е ситуацията. Това са действителни случаи. Хората са ги изследвали. В България ме накараха, нали, тя сестра ми
държи на това висше образование, нали, висшистите, учените, обаче аз съм се карал с нея и с други сестри, но то си има кружката си, има опашка. Защо съм станал и аз проповедник? Защото моя прадядо е бил свещеник. Още един свещеник има от другата страна на моя род. И като ги прегледам какви са от едната страна и от другата страна, виждам същата история. Същата история. В единия род бедност и ромашия по затворите, в другия род народни представители, нали, двама народни представители, учители, свещеници, инженери, това са. Това са. Нали. Затова, вие сте родоначалниците на бъдещите поколения. Сега, като живеете в истината и в правдата, вашите поколения ще върват в истината и благословение. Ама не търсете, като, нали, Господ да ги благослови. Един брат отива, харесва едно момиче на зъбчето, кани я насам натам да се видят на кафе, тя го кани у вас, у тех, и нейният баща го пита: Тошко, ти си решил да се жениш? Да, харесал си моята дъщеря, да, много я харесал. А имаш ли къща? Няма. Имаш ли апартамент? Няма. А кола имаш ли? Няма. Е, къде си тръгнал? Къде си тръгнал? Тошко отиде в провинцията, взема си едно момиче, скромно, смирено, купи си лека кола, първо си купи трабант, зад, после друга, трета, сменява колите, има си апартамент, има си две дечи, са да са живи и здрави. Неговата дъщеря се ожени и се разведе. Защото се ожени за човек с апартамент и с лека кола. И с лека кола. Затова внимавайте какво избирате. Какво търсите? Търсите лека кола, нали? Или някой професор, или доктор, или някакъв. Съжалявам, че го казвам, но трябва да говорим истината. Една сестра преди много години, преди 30 години, или може би 40, говорехме в младост там, тя идваше на дружба, и ми казва: Брат Петре, гена е важен. Гена е важен. Аз не искам да забременея от моя мъж. Аз ще забременея от доктор. Искам моя син или дъщеря да стане доктор. За съжаление, трябва да ви кажа, че сега нейната дъщеря е лекарка. Разбирате ли какво е направила? Забременяла от доктор. А какво върви натам? Нито не е има по църквите, нито дъщеря се интересува от вярата. Важното е, че тя е станала доктор. Тя е станала доктор. Гена. Важен е гена. Сигурно е важен. И затова внимавайте с гена. И дали сме го направили това? Ако врагът ти е гладен, нахрани го. Ако е жаден, напои го. Защото вършайки това, ще му струпа жар на главата. Не се оставайте да ви надвива злото. Не се оставайте. Побеждавайте злото с добро. Трудно е, наистина, но е славно, ако можем да го изпълним. Така, тук има няколко бележки. Мисля, че тая глава е много ясна. Тя потвърждава това, което Господ Исус говори, това, което апостол Павел, това, което апостол Ян говори. Нали, има стихове същите по същата тема. Димитър Ярчев, бех се сетил, че го няма, за да се молиме за вероучение.
Сестра Поли ми е изпратила едно съобщение, аз не го прочетах, има съобщение във вестните сигурно. От тая есен започва вероучение в българските училища. Подготвят се учебниците и есента почва вероучение в българските училища. И затова искам да ви кажа на двамата братя, които пророкуваха, че никога няма да има вероучение в България. А есента са решили, вероучението започва. Сега още не е дошла есента. Но когато дойде есента и децата започнат да учат вероучение, замислете се вие, които казахте, че никога България няма да има вероучение. Разбрахте ли ме какво ви помоля? Дай Боже да се вразумат, да разберат нашите управници. И Бог да благослови брат Димитър, че на всяко събрание той пише. Димитър Ярчев, молитва за вероучение. Задължително в училищата. Молитва за здраве. Това е положение. Задължително. Да се помолим за силата ми, за синът ми, ангел. Бог да го доведе до спасително покаяние и да бъде освободен от духа на хазарта. Моля Бог да го срещне с вярващи хора там, където е сестра Русица. Амин. Ама вижте, сестра Русица, там има ли вярващи в казиното? Казиното ли работи? В ресторанта ма работи, в казиното. Къде е сега? В ресторанта работи. Но той е комплекс, хотел, казино и ресторанта. Защото знам, че работеше в едно казино, нали? Преди. Ема в казиното християните не отиват там. Може ли да се намери момиче в казиното? Роси, не те чува. Не става. Затова ще се молиме за ангел, Господ да го срещне. Той знае как да го срещне. Нека се помолим Бог да отсъди правилно три жребия за делбата на двата имота между сестра Радка и брат Им. Бог ще отсъди правилно. Обаче ние не можем да се бъркаме. Сестра Радка, дойде един мъж при Исус и каза, ела да ни раздериш, а той му отговори. Кой ме е поставил делач? Кой ме е поставил делач между вас? А ти се моли, Господ ще отсъди правилно. И не настоял, бъди щедър. Бъди щедър, не настоявал. Това е моето, това е моето, това. Същата работа е и брат Сашо от Горна Оряховица. Той иска, не може да се разделят с брат му, ние да се молиме. Не може бе, брат Сашо. Като не може да се разберете двамата, взимате един адвокат, има си там вещи лица, идват, оценяват имотите и казват. Първате жребие, жребието да се падне. Вярвайте обаче, че жребието се пада на това, което Бог казва. Когато се седелили, моя баща има още 5 братя. Те са 6 братя и 3 сестри. И моя дядо е разделил имота по тук половин декар, тук половин декар, тук разделил го е. И на това е сложил по един гълъб, е направил, изпекал го е много хубав и го е сложил на засител го е на двора. Няма да ви бъде простено, ако бутате междата. И хвърлят жребие. И най-хубавото место се пада на баща ми. И останалите всички протестират. А, за какво му е на него тук в Долно Камарци? Той живее в София, на него не му трябва. Втори път събарат това. Втори път пак му се пада същото. И дядо ми казал, трети път няма да се подигравате с жребите. Това, което във скут се хвърля, от Господа се определя. И това место остава на баща ми. Обаче, единия от роднините ни, нали, той е
продал имота си на негов братовчет. И неговия братовчет му казва: «Бай, Ване, може ли тук да ми подпишеш да си направя един обор тук за овцете до оградата?» И баща ми го подписа. Обаче той построява къща. Построява къщата и като построява къщата, идват техниците, мерят и казват: 2 метра и половина от ограда. И му казват: тук ще ти е. Баща ми казва: аз не пипам. Моя баща е казал: пиплени некои гълъба горкомо. Пиплени гълъба некои поместили го горкомо. Еми ние ще преместим оградата. Премества оградата, нека ме чуе долу. Камарци Кузман се казва той е човек. Преместват оградата. Сяда отпред на пейката, кравите идват от говедара от полето, една крава се отбива, муши го в корема и той пада и умира. Проклятието и 2 метра, законът си е 2 метра. Законът си е 2 метра. Казвам го това, не пипайте стара межда. Не пипайте. И не ламтете. Не ламтете. Но е съблазнително, нали? И аз бех се изкусил там някаква нива. Дават ми една нива, тая нива, ама те дават тия, дето мерят, нали? И сега тая нива е там. И по-нагоре едни хора имат някакъв имот и оградата им е, че граничи с нива на баща ми. И те викат: абе, шо не си вземеш нивата? Що не си вземеш нива? Тая нива е твоя. И там на картата пиши, че е на баща ми. Ама те са ми дали по-надолу. Същите такива декари. И аз си мисля. Еми като ми я дават, какво да правя сега? И сънувам баща ми, че да не си посмял да я вземеш. Да не си посмял. Разбирате ли какво става? И сега идва една сестра, дали са и по същите начини и мета им е казал: ма вземете си ги, ония там се водят на ваш, на името на баща ти, на дело. За какво ви са? Не дейте пипа, не дейте. И така да не се изкусим в тия делби. Брат? 17 глава, 2 закон, който премества Моисей да бъде проклет. Той го каза също. Второзаконие 17 глава, който премества Мойсея да бъде проклет. Проклет! 27 глава има изброени няколко такива проклети. Не го е дядо ми измислил. Бог го е казал. Не бутай стара межда. Брате и сестри, Росица иска да се помолим за нейното изцеление. Милост за Росица. Господ да я помилва и да я изцели. Отче, моля те, изми моите спомени с кръвта на Исуса и помогни да умра. Да умре всяко греховно пожелание, което имам. Моля, прости всеки грех, моите, които извърших в мислите си. Благодаря ти, Татко, в името на Исус Христос се моля. Амин. Кръвта на Христа, който чрез Светия Дух принесе себе си без недостатък на Бога, ще очисти от мъртви дела да служите на живия Бог. Евреите 10:23. Нека пристъпваме с искрено сърце и пълна вяра. Да се помолим, брати и сестри, в името на Исус Христос, да отмахне от мен идолите и наследствената
и наследствената земя. И наследствената змия, дявола сестра Мария. Ще се молим, ако има наследствена обремененост, Господ да ги отреже. Брати и сестри, да се помолите на Исус Христос за изцелението на моя син Милен. Ще прави операция на бъбреците. Имам Има камък в бъбреците, сестра Мария. Чакай да видим още има ли. На всяка богослужение се молиме, аз ще ги прочета тия нужди и вярвам, че Господ е тука. Вие стоите по местата си. Господи, смили се за Твоя народ, представяме нуждите на нашите брати и сестри, които са между нас, които ги няма между нас, които ги няма и в България, където и да са, смили се за тях, помилвай ги, благослови ги и цари ги, утеши ги, спаси ги. Господи, милост за сестра Кристина, за съвършено изцеление и сестра Розалия. Милост за Мариан от Велико Търно, Степка, биполярно разстройство, Кънчо и майка му и брат му, Ана, Паркинсон, Тодор, главоболи на трапчеви мисли, Кирил, Елена, Владимир и Кирил, Петя, коляното и окото, Мери, Димитър и Иван, Стоян, Натане и Даниел, депресия, Василена за защита, Надежда и Виктор за дете, Валери и Целери освобождени, Наско и Деси в Германия, Иванка и Ради в Гърция, сега са между нас, Валери Доми Чагъл в Германия, Цветан, Лиляна Цветанка за съвършено изцеление, Методи и дъщерите му в САЩ, Василка за изцеление, Георги и семейството му в САЩ, Нина, Иван и Кирил, Хара и децата му за благословение и спасение, Мария, Надежда, Иванка и Лили, Елена и тримата и синове, болни от шизофрения, Методи, майка му, баща му, Светлин, Доми, Чада, Атанас, шизофрения, Бойка, дъщери, зетови и внуци, брат Тодор и Целени и дъщеря Паришка, Паришка от Видин, Виктор, Дом и Чада, Мария от Мексико, Виолета, Доми, родственици, Степка, съпруг и деца, Бойка, Колеви, Целени и благословени, Цветелина и Валентина, сестра Богина, Доми Чада, Йордан, краката и говора и семейството, Иван и Пепа и децата им, Илия, Вяра, Ала и Стефан, Томи, Тодор, Самуил и Вяра, Фикия, Симеон, деца и внуци, Димитър, Султана, деца и внуци, Тодор Мачканов и семейството, свещеник Стефан и родственици, брат Петър, сестра Милка и децата и... Брат Иван от Чурек и семейството му, Сонка, Иво, Иванка и Петър, Снежана и Анелия за съвършено изцеление, сестра Красимира и изцеление, Галя, тъщеря, зетови внуци, брат Петър и майка му, сестра Магдалена, сестра Христина и Георги, сестра Иванка от Етрополе, сестра Иванка и Ради от Германия, повтаряме го, за изцелени и спасени. Брат Димитър Куличев, деца и вноси, Цветан за работа и целение, спасение на Лиляна и Цветана, Вълко, Снежана, Йоан, Йоанита и Петко, брат Христо и деца, брат Панчо и семейство, сестра Виолета и дъщеря Ана, здраве, спасение, брат Колео, съпруга и петемо деца, Александър, Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Кристиан, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений, за благословение с подходящи съпруги, сестра Снежана и дъщерите, за освобождение и целение на Анелия, дух на страх, сестра Добринка, на химиотерапия, Славка, на химиотерапия, сестра Калинка, злокачествена анемия, Димитър Одобрич, депресия, Димитър Ярчев,
Исцеление на очите, мисля, че вече е исцелен. Да. Любослав, спасение, освобождение и царение. Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитър за спасение и благословение. Антон в Италия, болки в краката, Снежана, болки в коляното. Красимир и българите в Австрия, брат Йордан и българите в Швеция, Калинка Ковачев и българите в Далас, Вали и Веселин и българите в САЩ, Любослав, освобождане на руснаците, освобождени за руснаците в България, брат Никола, семейство и българите в Сингапур, Янка Христова и българите в Германия, Ивана Цеца и българите в Германия, Мария Штурм и българите в Хамбург, Веско за спасение и служение, Божидар, спасение и служение, Цонио, разумяване и царение, Руса, деца и внуци, Ели, за работа и задумяване, Антонио, Елия и Теодор, Лили, освобождение и царение, Юлия от Плевен, благословение и царение, сестра Верка, високо кръвно и Симеон, сестра Сашка, дом и син в Плевен, сестра Маргарита в Плевен, Петка и дъщерите, внуците и в Добрич, сестра Здравка, слух, зрение, кръста за Яна, Кристина и Емилия, Александър, Евгений, Павлина, Росен за женитба, сестра Цецка, Васил, Иво и Антуанет, сестра Ваня, дъщери и зет, Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, дом и дъщери, зетови и внуци, Панталей, Теменушка и Христо, брат Минко, Цветана, дом и чада, Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, Кристиан и Целени, Мария, дъщеря, син, внучка, Радослав за освобождение, сестра Мария, Тервел, Прозерпина, Йорданка, Георги Теменушка, Петя, Ралица и Павел, Йоанна и Кирил, Ценка и Емил, деца и внуци, Яни, депресиран от Бургас, Цецка и Николай, за изцелението съвършено на гръбнака на сестра Цецка, семейството на брат Марио и църквата в Горна Оряхово. Румен, Ваня, Петър, Елмира, Иван за вразумяване, Райна, дом и Сашка и българите в Канада, Данаил, Таня, семейството и сестра Къна, Илия, Мариана и Яна в Правен, Иван, дом и чеда, Емил, дом и чеда, Георги, дом и чеда, Пламен и внуци, Рахила, деца и внуци, Радка, син Никола, дъщеря Добринка и семействата им, Велислава, психично разстройство, според съпругата и омагьосана, Мария от Димитроград, изцелена сърце, разширени вени, болки в очите, Кеман Александър, 3-годишно дете, внук на брат Димитър, не говори от САЩ. Ганка, щитовидна жлеза, Вангелия, болезен херпес, остеопороза и безсъние, Левчо, Благоевград, брат Леонид и църква в град Орша, Алексей, за пълно изцеление, тук отпуснахме нещо. Димитър, Станка и Кирил в САЩ, Мария Штурм, деца и внуци, Никола и Русица, синове, снахи и внуци, Хавина, болящ баща, майка, баба и дядо, Ана, Мишо и Тодор, дъщери, сестра Васки и сродници, Надка от Ловеч, Имела, Петя, щитовидна жлеза, Сарка, Елия, щитовидна жлеза, сестра Гинка и Димитър, и Божидар, Роси Ганова, щитовидна жлеза, сестра Кичка, Хасково, Йосиф и Калинка, деца и внуци от Вълчик, брат Павел и Теодора,
Йосиф, Хилда, Зелма, Грета и Дораб Израел, Росица, Йонка и Ангел, Маргарита и дъщеря и Ани. А, има ли? Господ да благослови тия и всички други, които ги има и ги няма. Имам още един дълъг списък. Нали, там има и други хора. Ние ще се молим и за всички те. Господ ги знае, поименно ги познава, по име знае Господ своите. И така вярваме, че като се молиме, Той ще чуе и ще изпълни желанието на сърцата ни. Сега ще седна малко да отдъхна, а в това време вие ще си кажете вашите нужди. Ще гледам да ви запомните. Ами какво да правим, като е горещо? Нали знаете, че по време на богослужение не трябва да се потим. Има ли нужди? Има ли нещо по въпроса за това, което говорим? Мария, кажи. Искам да предложа да се помолим за Красия от Люлин. За? Красия от Люлин. Красимира от Люлин. Красимир. Красимира. Твоята приятел? Да. Къде? Ами в Люлин. Не знае. Нямам никаква представа. Все така. Трябва да отидеш близо до него. Да се молим за Красимира от Левски Ге. В много такова тежко състояние се намира сама е Иричката. Друг, нека. За мен за освобождаване от дух на страх и безпокойство. Господ да те освободи от всякакви страсти и бесове. Друг. Маргарита. А масажка ли? Аз не сте Маргарита. А, Сашка. Ай, Маргарита. Молим за две сестри болни от рак. Едната се казва Красимира, а другата се казва Силвия, беше болна от рак. Просто ти я излекува и сега рак се е върнал с насейки. Добре, Красимира. Се казва. А другата сестра Красимира. Красимира. Добре, друг има ли? Брат Петре, за Здравка и моя зет, той почина. За Здравка. Аз я прочетах Здравка, нали? От Бажуриш. Брат Петре, за моя зет Фико почина. За Здравка и моя Фико е починал. Да не би някой да продължава да се моли. Зета на сестра Ваня Фико е починал. Да. Царство му небесно. Можеш да задраскаш и Жерар. Той от християни станал ни Христ. Ако обичаш това близко, защото не да можеш да те чуем. Може би трябва да задраскаш и Жерар, който от християни станал ни Христ, плюе против Христос и против християнството. От християни какъв стана? Да, на антихрист. Безбожник. Няма го Христос. Антихрист. Да. И още много неща. Ереси. Какво да правим? Да се молим. Не. Как се казва? Жерар, Жерар. Едното им. Жерар, Хули, Хули. Всичко свързано с християнството и самия Христос. Отрича Господ. Добре. Ще се молим за брат Алексей, който е за първ път между нас. Ще се молим и за брат Димчо за пълно изцеление. Защото и на двамата лекарите поставят паник атака. А то е лъжа. Защото аз видях с очите си термометъра на Димчо, когато го мерихме с моя термометър, с неговия, с единия и другия, че температурата му е 30 и колко беше? Еми между 32 и 34. Разбирате ли? Не. Това нещо е хипотермия, се казва. Да. Тялото изтива и ако стигне до 28 градуса, човека заспива и умира от бялата смърт.
И лекарите казват, това е паник атака от тая, каква беше, вирус. Няма никаква атака, ето хората и двамата са им поставили паник атака. А това е заболяване и се казва, как се казваше? Хипотермия. Падане на температурата. Седиш си дома, нищо ти няма, абсолютно, нали, кръвно, захар, всичко е в нормите. Изтиваш, изтиваш, изтиваш и заспиваш. Хипотермия, има си такова заболяване. Има си такова заболяване. И завива ти се свят, заспиваш и си заминаваш. Обаче сега им е лесно на лекарите. А, това е паника така, ти се паникьосал от коронавирус. А то не е верно. Добре. Искате ли преди това да направим отричане? Да. Както винаги правим. Добре, няма да ставаме. Правиме го на седна, ли? На разстояние един от други. Готови ли? Да. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божият Син! Че Ти си Божият Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Съжалявам за всичко! Съжалявам за всичко! Което се греших, което се греших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш, аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Били Те живи или мъртви? Били Те живи или мъртви. Господи, аз почитам моите родители. Господи, аз почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията им. От беззаконията им. От престъпленията им. От престъпленията им. И от пороците. И от пороците. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, унищожи проклятие, и замени го с благословение, и замени го с благословение, защото Ти като увисна на Голгота на кръста, защото Ти като увисна на Голгота на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магьоти, магиоти и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, унищожи ги, Господи, защото е писано за Теб, защото е писано за Теб, като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола, ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий, дойди, Сине Божий, и моля Те, и моля Те, унищожи делата на дявола в моя живот, унищожи делата на дявола в моя живот, и унищожи делата на дявола в моето семейство, и унищожи делата на дявола в моето семейство, и унищожи делата на дявола в моя род, и унищожи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се
се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им лъжливи еретически учения. И от всичките им лъжливи еретически учения. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Затова те приех. Затова те приех. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Освободител. За мой личен Освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцели тялото ми. И изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. От всяка немощ. От всяка немощ. Като се съединявам с Божия дух. Като се съединявам с Божия дух. И с тялото на Господ Исус Христос. И с тялото на Господ Исус Христос. Христовата църква. Христовата църква. Заповядвам на всички болесни, немощни, вирусни, духове, напуснете тялото ми, напуснете душата ми, напуснете духа ми, напуснете дома ми. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте. Не се връщайте. Амин. Амин. Сега ще се помоля. Господи, преди 40 години ти ми говори на сън и каза, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Да, Господи. И аз се помолих и казах, Господи, какво да направим? И ти ми отговори все така, с тоя глас, като глас мощен от много води. Всеки да се помири с брат си и да сключи мир с небесното царство. Който го направи, ще бъде изцерен от всяка болест, от всяка немощ и от рака. Амин. А който го отхвърли, или не го направи, ако за него да се молят хиляди християни от много църкви и вероисповедания, няма да бъде изцерен. И ние сме свидетели, Господи, че се молихме за такива хора, хиляди хора и не беха изцерени. Да, Господи. Сега ние сключихме преди малко този мирен договор. Да, Господи. И според Твоето обещание трябва да бъдем изцерени от всяка болест, от всяка немощ, от всеки вирус, от всяка бактерия, в името на Отца, Сина и Светия Дух. Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Молим Те за всички тия хора, всички тия нужди, Господи, които ги представихме. Ние вярваме, че Те заедно с нас се отричат от греховете си, отричат се от Сатана и Антихриста и приемат мирния договор и изключват мир с небето. Чуй молитвите на Твоята църква. Благослови нашите брати и сестри, пръснати по целия свят. Оние, които са по болнични легла, оние, които са по домовете, изцери ги, Господи. Помилвай ги, Господи. Оние, които са за утешение, душе на истината, утешителю, утеши ги, ония, които са за изобличение, изобличи ги, ония, които са за изцерение, изцери ги, ония, които са за спасение, привлечи ги и заведи ги в подножието на кръста и спаси ги. Слава да бъде на името Ти, алилуя!
Молиме Те за тези нужди, които беха представени тук писмено и устно. Приеми ги като писмени и като устни молби и отговори според благата Твоя воля. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, Твоето си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, и на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се опъти от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе разплат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Святия Господа живо трящия който до цар сложа и кому се покланяме иославяме на радост за Цар и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска и Апостолска църква и изповядваме на прощение за опрощаване на греховете и чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи, Душе святи, с Твоето присъствие, освети тези дрехи, освети людите върху които ще бъдат поставени. И когато бъдат поставени, в името на Отца, Син и Светия Дух ви заповядваме всички болестни, зли, нечисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог ви определил място и не се връщайте повече. В името на Исус. Амин. Господи, молим Ти за брат Димчо и за брат Алексей. Поставили са им диагнози от лекарите, които не са верни. Аз съм свидетел на това. И за да те моля, брат Димчо, съвършено да бъде изцерен и освободен. Брат Алексей, съвършено да бъде изцерен и освободен. От всяка болест и от всяка нема. Всички болестни, зли, магьоснически духове, напуснете телата на брат Димчо и на брат Алексей. Отивайте там, където Бог ви определил място. Не се връщайте, не увреждайте други души. В името на Исус. Амин. Така, може да седнете малко. Ако има някакво видение, откровение, казвам. За всички нуждаещи се и нужди, които бяха прочетени, виждам брат Петър да държи в дясната си ръка бял гълъб, който е разперил крила. Между другото,
днеска бях седнал там на един съндък на балкона и по едно време пристига един гълъб. Пристига ме гледа едно такова разстояние. Той кацал тук и аз си викам, кой искаш? Той ми гледа, гледа. Аз се наведах, той пръкна от главата ми и кацна от другата страна. И така, дойде ми един гостенин и може би се надявам, дадах му малко хляб, от утре ще идва пак сигурно. Е, хубаво е гълъб да ти дойде на гости, дай Боже да е символ на мира. За онези хора, които се молихме за дрехите, виждам една жена в бяла униформа, меси хляб. Вероятно, това е църква. Дрехите, хората, които ги получат, да се хранят с Божието Слово. В Божието Слово има дух и живот. Четете Божието Слово, не го занемарявайте. Сега дойдоха много книги от Запад, от Исток, много в интернет има какви ли не предложения, какви ли не лъжливи учения. Нали, ето и онзи ден твоя брат казва, ама нали Господ е умрял за всичките ни грехове. Ами нашите пастири казват, че и бъдещите ни грехове са простени. Къде го пише? Къде го пише брат пастир Количев на 95 години? Ти проповядвал ли си, че бъдещите ни грехове са простени? Как ще бъдат простени бъдещите ни грехове? Вие чувате ли какви... Какво се проповядва? И тия книги са пълни по домовете. Абе, Библията взимайте, бе хора. В Божието Слово има дух и живот. Думите на Исус са дух и живот. Това четете, това размишлявайте, мислете. Ето, днес видяхме, че това Слово се говори от Исус, от апостол Петър, от апостол Павел, от апостолите, от пророците. То е същото Слово. Сега има и такива учители. Стария Завет го забравете, четете само Новия Завет. А той е същия Бог и в Стария Завет, и в Новия Завет. А в Стария Завет Бог е жесток, а в Новия е много добър. Исус не е казал, не е пророкувал, че стане нещо лошо. Не е верно това. Исус пророкува за разрушаването на Йерусалим. Исус пророкува, че ще бъдат избити ония, които не се покаят. 1 100 000 души загинат. 200 000 в другите градове. И за нас също е пророкуван. И това е истината. Същия дух, който е в пророците, е и в апостоли. И в апостоли. Четете и Новия и Стария Завет. Има какво да се чете. Четете и другата литература, но сравнявайте. Сравнявайте с Божието Слово. По-натам, казвайте. И за Димчо и за Алексей виждам огромна разорана земя. Надявам се да благовестват и да говорят на Бога. Димчо и Алексей са добра почва, в която Бог ще посее своето семе и надяваме се, че ще бъдат употребени с дарбите на Божия Дух, както четохме в Римляните, 12 глава, в 1 Коринтяните, 12 глава, запомнете ги тия две глави. Там се говори за дарбите и служенията и вие минавате през изпитания, за да бъдете осветени, за да бъдете очистени, защото в Откровение е писано, че една трета от населението на земята ще изчезне. И там, в който град е имало хиляди, ще останат стотици. Където има стотици, ще останат единици. Ще останат единици. Една трета от населението на земята ще изчезне. Ще бъде изтребано. Така пише, не съм писал аз Библия. След това народите няма да се покаят нито за кражбите си, нито за лъжите си, нито за блудството. Няма да се покаят. И ще има второ наказание. Още една трета
пророк Захария казва и ще останат тогава една трета от населението на земята. И те ще бъдат пречистени като злато през огън, за да бъдат синове и дъщери Божи. И тогава те ще станат синове и дъщери Божи. И от Бога ще бъдат научени. Затова, сега ако минавате през огнени изпитания, не се чудете, казва апостол Яков, като че ли става нещо странно. Същото го казва и апостол Петър. Не се чудете, блаженни са ония, които търпят изкушение. Защото като бъдат одобрени, апостол Яков, нали, ще получат венеца на слава. Това не е венеца за тая земна земя. Венеца на славата е за тия, които са в небето, да бъдем заедно с Бог Отец, заедно с Исус, заедно с апостолите, заедно с пророците, да бъдем там, да си говориме, както с вас си говориме. Нали, една сестра вчера ми казва, ти нямаш много приятели, колко хора те търсят, колко хора общуваш. Ами аз имам много приятели. Много приятели от целия свят. И както казва брат Тодор Патриков, всичките български светии са ми приятели. Всичките светии на Египет и на Сирия са ми приятели. Всичките руски светии са ми приятели. И аз се надявам да устоя до край, и това е задачата на моя живот, и да бъда в техната компания в небето. Амин. И да си говорим с апостол Павел, да си говорим, може и да се препираме, защото аз на времето, като четех посланията, на едно место той казва, правете добро. Първо на своите по вяра, а после на другите. И аз си казах, а апостоле, тук не съм съгласен с тебе. Как така ще ги делиш хората на свои и чужди? Първо на своите, значи първо на привилегированите, оттам си помислих. И през нощта го сънувах. И той ми казва, ти ще разбереш каква е разликата да правиш добро на своите по вяра и на чуждите по вяра. И като започнах да правя добро на своите по вяра, идваха и благословени, и благодарени. Като започнах да правя на чуждите по вяра, започнаха да идват негодувания, коли, предателства. И аз казах, прав си апостоле, прав си апостол Павле. Верно е Словото Божие. Така ще си говорим с апостол Петър, с апостол Яков, така ще си говорим с апостолите и светиите. И иска се от нас да устоим до край. Тоя свят, тая мърцотия, тия побоища, тия катастрофи. Хванете го това Слово Божие. Дръжте я тая Библия и не я пускайте. Четете, четете от нея извора на живота. Защото маса християни захвърлиха Библията. И така. Моля ви, кой от вас днес е отворил Библията да прочете нещо, да си дигне ръката? Слава на Бога! А вчера? Вчера. Ей, слава на Бога! Добре. Добре. Ако някой е забравил вчера и онзи ден, до вечера да я отвори, да прочете 12 глава. 12 глава от посланието към римляните и 12 глава от първото послание към коринтите. Говори за едно и също нещо, за дарбите на духа, само че при римляните говори за други дарби, които в коринтените не се споменава. Добротворство. Дарба на добротворство. А трябва и за тези дарби да говорим. Панчо, има ли друго? Казвай. Искам да благодаря на Бога за всичко това, което прави за мен, за моето семейство, моите близки, приятели, колеги. И вие бъдете изобилно благословени. Има един стих от Божието Слово, което ни не го спазва. Посланието на апостол Йоан. Всяка
неправда е грях. Всяко беззаконие е грях. Всяко неправда е грях. Грехът е беззаконие. Всяко беззаконие. Трябва да ни се разреши да го направи. Еми, всяко нарушение е грях, ама... Ако правим тези нарушения, вършиш грях. И си считате какво е грехът? Еми това, вършиш беззаконие. Ние се молим Господ да не пази от транспортните прошества. Не ще те пази, ама те като държава закон няма да те пази. Ами вършиш грях и се молим Господ да ти прости. Ти ти прощава, като се подказвам, вършиш грях. И не изпълняваш никога. Това е проблема. Това е заповед. Какво четохме сега? Покорявайте се на върховните власти, било на царя, било на тия, които са назначени да наказват двусторниците. Е, ние не сме двусторници, ама има такава заповед. Има такава заповед. И затова не ми се сърдете. Защото някои хора викат, не, нали, мен Бог ще ми пази, дай Боже да те пази, дай Боже да ви пази, но знаете, че вече трима пастири ги нема, отидаха си, не ги опази Гос. Те казаха Господ, че ни пази, разболяха се и си заминаха. Добре, брат, имаш ли нещо? Седем болни. Не. Седем болни има още, пастири. Седем болни, защо? Защото има беззаконие в църквата, защото има неправда. Неправда, всеко беззаконие е грех. Затова, моля ми се, спазвайте правилата на движение по пътищата, спазвайте наредбите на властите, спазвайте наредбите, моля ми се там, мийте си ръцете. Когато отидете в трамвай, се качите или некъде, слагайте си маските. Е, и на мен ми е неприятно. Неприятно ми. Обаче трябва да се покорявам. Добре, съобщавам ви, следващата събота сме в Първа евангелска църква. Ще видим какво ще стане там. За мен ми се вижда, че мястото е тесно. Ако всички се събереме, както сега сме се събрали, не знам какво ще се случи. Но отиваме пробно в Първа евангелска църква, в малкия салон. Оттам нашето събрание започна. 82-та, 83-та, 84-та година. Там си събирахме. Господ ни посещаваше с голямо помазание. Имаше една тетрадка, беха записани около 100 души, изцелени от най-различни болести. Откраднаха тетрадката. Братята Количеви ги вкараха в затвора. Мен ме заплашваха със 7 годишен затвор, ако не престана да се моля за болни. Но, слава Богу, ето ме стоя пред вас. Заплашваха ме, опитваха се да ме ликвидират. Един път, вчера съм се сетил, нали, защото инах по край Усойца, той, в който Иван и беше приятел, Господ ми каза, внимавай, днеска решиха да те отробят, не влизай в тлъткарница. Аз не влизнах в тлъткарница, но влизнах в една там в предприятието, където работех, да пием по една вишна, било е това време, вишни, и ме отробиха за сметил. И после това мой колега каза на директора, който казваше пред работниците, как бех закъсал за квартира, ако ми кажеха ликвидирай го, Петър Велев, ще идем квартира, ще и да те ликвидирам. А Иван Иванов отговаря, щеше, само че има възмездие. Какво възмездие? Опитах го на главата си. Опитах го на главата си. Така че тия събития минаха от тогава толкова години, сега се връщаме в същото помещение, само че то е разделено на две. Половината са го направили сладкарница. Не знам какво ще бъде, но ви казвам, ако сме така, както сме сега или повече,
Няма да може там да се събираме, не ще се издушиме в това малко помещение. Но ще отидеме другата събота, за това... От колко часа? От 3 следобед. От 3 следобед. Защото, знаете, нали, че се връща времето един час назад. Действително сега е... Сега е колко е? Сега е 4:30. Сега е 4:30, но в действителност е 3:30 време. Нали? И ние се събираме не от 2, а от 1, защото са казали 1 час напред. И идваме точно в най-големата жега. Добре. И така ще поддържаме връзка и с братята и сестрите от Болина Ливада, и с всички брате от дружба, от другите места, но да знаете, че събота в 3 следобед сме в Първа евангелска, малкия салон. Молим се, жена! Малкия салон, който не знае, нали, това е на улица Солонска, там има една църква с кръст отгоре, като с камбанария, тя е Първа евангелска църква, на улица Солонска, който попитате на Солонска, ще ви кажат къде е църква. 49. Номер 49. На Солонска има още една такава евангелска, тя е Адвентната църква на номер 10. Ние не сме на номер 10, а на номер 49. Самуил, улица Самуил е първи. Добре. Сега втора част. Който, кой е страх да не участва. Но ние вярваме, че това е кръвта и тялото на Господ Исус Христос. И нека ми чуят всички протестанти, които говорят, че това са символи. Мартин Лутер, Цвингли, Калвин, първите основатели на протестантството казват заедно с това вино аз пия кръвта на Господ Исус Христос. Заедно с този хляб аз ям тялото на Господ Исус Христос. Защото Той каза който яде моето тяло и пие моята кръв има живот вечен и аз ще го възкреса в съдния ден. Не е казал, който яде символи, ще го възкреса. Затова нека му мислят уния, които ядат и пият символи. Който яде моето тяло и пие моята кръв, който не яде моето тяло и не пие моята кръв, нема дял с мене, запомнете го. Какво казаха 70-те ученици? И фарисеите, тежко е това учение. Кой може да го следва? И сега ми се обади някаква сестра по телефона и каза, един брат същото ми каза, че негови роднини са му казали, какви сте вие християните бе? Вие сте канибали. Вие ядете тялото и пиете кръвта на Исус. Ще видите в съдния ден. Ще видите в съдния ден ония, които са яли плътта на Исус и са пили кръвта на Исус. Каква е разликата между тия, които са яли и пили и които не са яли и не са пили? Съпругата на професор Денев, Ана Денева, ви каза, била е приятелка, позната на... Людмила Живкова. И когато Людмила Живкова умира, тя е сънувала сън. Ана. И аз вярвах, че Исус е Син Божий. Но не съм вярвала, че такова огромно значение има причастието. Не съм вярвала, че това е тялото и кръвта на Исус. А аз сънувах, майка е. Людмила Живкова майка. Може ли Людмила да бъде спасена? И аз чувам глас.
който казва, ние сме пред едно езеро, тя пада в езерото, потъва и майка ми пита, може ли Людмила да бъде спасена? Може! Ако фамилията Живкови върнат половината от имота си и го дадат за лекуване на раково болните и за откриване на лекарство против рака. Лекарството против рака е открито и то се казва мирен договор на грешника с небето. Повярвайте го от сърце и ще видите резултат. А сега минаваме към втора част. Заповядайте. Освободата е духовната част. Ние не имаме тело като Христос, ама духовно. Христос какво казва? Думите, които ви говорят. Дух са и живот. Това са думите. Те са дух и живот. Сила, бъдете. Нашите словести изказвания са обречени в думи. Но те имат значение духовно. Това е което Христос насочва своите изкушения. Лъжното има вътрешно съдържание. Не може да разбереш моите мисли, ако не ги изрече в словесен. Като ги изказа словесно, но те имат значение в духът. И това, което Христос ни насочва. Думите, словесният израз има значение духовно. А не да се спираме на външното, без да изпускаме неговата същност. Същността на всички неща, материални, е духовна. Ние виждаме външната, а същността им не виждаме. И точно това прави Христос. Той насочва нашата мисъл към същността на материалните неща. Тие са духовни средства, които Бог използва, за да може да ни държи в своята святост, да може да ни държи в своята благода. Как се стане? Като участваме в неговата трапеза. Старите българи казват, причастие. Ти участваш заедно с Христос. Причастваш в Него. На гръцки вика конкома. Ставаш съучастник на Божията трапеза. Това, което Бог ни предлага чрез Христос. Да ставаме съучастник с Него. Ама това е дух. Значи аз трябва да стана съучастник на Неговия дух. Как ще стане? Като стане аз духовен. Как ще стане духовен? Като приема Христос. И Неговия дух ще даде вътре в мене. И аз ще стане духовен. И този дух трябва да се храни. Той се храни с Божието Слово. Защото Словото е дух. И иска да говори жива бе. Но той има материални израз. Тялото на Господ Исус Христос. Ни го виждаме. Ставаме съучастници с това тяло. Това участваме в Божията святост. Това е същността на хлябът. Вземе от хлябът, вземе от тялото Христово. Ставам съучастник на Неговата святост. И това казва пророкът, така казва законът, че този, който участва в алтаре, взема от това, което е принесено в жертва на алтаре, става съучастник със святостта на алтара. И това е духовно. Не може да се приеме с външните видови изрази средства. Но точно това казва Христос. Духът. Духът. Духът на Словото. Много люди се опитват да тълкуват Библията, ама изпускат духът на Библията. Той не може да тълкува Словото. Божието Слово. Той не тълкува Словото. Защото не приема духът на Словото. Може да тълкуваш Божието Слово, ако приемаш духът на Словото. Ако не го приемаш, не можеш да го тълкуваш.
И затова има различни тълкователи и се чудят как да обясняват някои неща, които са духовни и се търсят. Търсят разни средства, търсят разни справочници, търсят разни речници. Това значи това. А духът се изпуска. Точно това каза Христос. Духът на Слово. Моите думи са дух и истина. Тази духовна същност е облечена в видим израз. Ние мислим с видими изрази. И проблемът в нас е това, че ние искаме да вмъкнем Божиите думи в нашите изразни средства. Ние сме в материална среда. Човекът е уникум в този свят. Няма такова творение като човека тук. Това е връзка между два свята. Между духовен и материален свят. Човекът е връзка между тези два. Това е което Бог е създал. И за да бъде връзка с този свят, това е моето тяло, моите усети. Но аз съм връзка с духовен свят. Това е моят дух. То не се вижда. Но аз съм връзка с невидимия свят. Защо? Защото общувам с Бог. Защото се разговарям с Него. Аз му задавам въпрос. И той му отговаря. Това е което трябва да правим. Да общуваме с Бога. Ама не само ние да му говорим, а да чакаме и Той да ни говори. Затова, ако справиш на молитва, кажи какво искаш. Запитай го, дай му въпроси и си замълчи малко. Да видим какво ще повзда да наклува в твоят ум. И тогава ще стане нещо. От Божието Слово ще даде някой стих вътре в те. И ти не си мислил за него, а той идва тога. Отговорът, който Бог дава. И тогава разбира, това значи така. Кой ти го казва? Ти не си мислил за него. Духът общува с теб, защото има тази възможност. Това е същността на нашия дух. И затова Христос с дух и истина трябва да се покланя. Ние сме дух и истина вътре в нас, чрез Божия дух. И този дух иска да се покланя на Бога, да му дава хвала, да общува с Него. И Христос е дал тези благодатни средства, хлябът и виното, да ставаме съучастни, че ставаме съучастници на Неговата святост. Като вземем виното, ние ставаме участници на Негов вечен живот. Точно това казва Христос, че се храним с телото и пием кръвта. Има живот, защото Неговия живот влиза в мен. Аз ставам участник на Неговата святост. Ставам участник на Неговия вечен живот, защото Той влива в мен. Той дал тези духовни средства да въздейства в моето естество, за да се преобразувам, да ставам свят, както Той е свят и да има вечен живот, както и Той има вечен живот. Това е същността на Господната трапеза. И ако ние не вникнем в духът на тези неща, ние само си участваме, но не се ползваме от благодатните средства. И затова сега ви съветвам, като взимаме от трябват, като пием и участваме, каже Господ Исус, ако моето тяло има нещо вредено, да бъде възстановено, както е твоето тяло, защото аз имам от твоето тяло в мен. Грехът да бъде очистен чрез кръвта на Господ Исус. Това е същност. Затова Бог иска да участваме в тези трапези. Да участваме, да сме готови винаги, а не да се страхуваме. Оле, аз не съм готов. Ами няма да станеш никога готов.
Ако мислиш, че ти виден си готов и затова можеш да взимаш Господа на тръбет, лъжиш себе си. Защото грешникът не може да бъде готов никога. Христос не очиства от греха, че с кръвта си. И като взема от Неговото тяло, ние ставаме участници в Неговата смърт. Това, което Христос иска. И сега вярвайте, че Той го върши в нас, чрез тези дарове, които са благословени. Това са съвършени Божии дарове, които Той ни ги дава по благодат. Да си спомня постоянно да участвам в тази трапеза. И така. И когато ядеха, Христос взеха, благослови, разчупи и рече: това е моето тяло, което за вас разчупва. След вечерята взе чашата и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, което се полива за прощаване греховете на мнозина. Това е Божието Слово. Христос иска постоянно да си спомним за Неговите страдания. И апостол Павел обяснява на коринтяните: всеки път, когато едете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господ, докато дойде Той. Вярващите, колкото дуса, където дуса, винаги ще се събират около хлябът и виното да си спомнят смъртта на Господа Исус, докато дойде. Докато дойде, до тогава вярващите ще се събираме у хлябът и виното. Това е заповед от Господа. И Той казва: това правете за моя възпомена. Защо Христос иска това? Защо не ни каза да помни Неговото възкресение? А ни каза да помни Неговите страдания. Това е цената, която бе платена от Всемогъщият Бог, воден от Твоята безгрешна бащина любов. Даде Своя Син, плати за мен, за теб. Понесе грехът, понесе наказанието. И апостол Павел обяснява на римляните: заплатата на греха е смърт, а Божия дар – живот вечен в Христа Исус. Римляните, 6 глава, 23 стих. Заплатата на греха. Христос понесе тази заплата за мен, за теб, за целия свят. Той плати за смъртта си. Заплата и смърт. А ни даде какво? Божия дар. Живот вече. Бог даде своя дар. Исус Христос. Той понесе заплата. Аз получих вечен живот. Ние получихме вечен живот. Христос понесе заплатата, а ние имаме вечен живот. Това Христос иска да помни. Не друго. Цената, която е платена за нашия вечен живот. Чрез Божията благодат, изразена в Неговата жертва на собствените му Син, който беше възлюбен си. Така казва Той за себе, за сина си. Това е моят възлюбен син. Възлюбеният син Бог го жертва за мен. И иска да си спомним. И точно това ще правим. И сега, като вземем от хляба, като пием от чашата, с дух на благодарност, с дух на признателност и с молитва в нашите духа, в нашата душа, в нашия ум, в нашето сърце, да призовем тази благодат и тези средства, които Бог използва, да расте в Неговата благодат, да се усъвърши в Неговата святост. И така, да стоим твърдо и неотломно в Неговата благодат и да помолим в сърцата и душите си, Господи Исус, като взимам от Твоите благодатни средства всичко това, което е в моето тяло, моля да бъде изчистено, възстановено според Твоята благодат
и воля. Благодарим Ти за Господ Исус. Благодарим Ти за Твоята безгрешна бащина и Бог. Благодарим Ти за всичката благост, милост, непрестанна душа. Амин. Нека да ни благодарим. Слава на Отца, Сина и Святия Дух сега, винаги в веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, колко един път ще дошли по 7 и по 10 път ще лягат. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че Ти си Цар на царете и Господ на господарят и на всяка власт на небето и земята. Благодарим Ти, Господи, че Ти си Алфа и Омега, началото и краят, първият и последният, живееш до вечно века, имаш ключовете на смъртта и ада. Благодарим Ти, Господи, че Ти даде тази грешна земя, да спасиш грешните, които между сме тука и ние, Господи. Благодарим, че Ти си пътят, истината и живота Ти, никой не дохожда от Отца Сън чрез Тебе. Благодарим Ти, Господи, че Ти си хлябът на живота Ти, който вярва Тебе, няма никога да огладне, нито ще жадне. Благодарим Ти, Господи, че Ти си изворът на живите води и който пие от Тебе, сам ще стане извор на жива вода. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че Ти си единствената врата на спасението и който влезе през Тебе и ще влиза и ще излиза и паше се намира. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че Ти на Голготския кръст понесе всички наши грехове, неправди, беззакония, престъпления, от как се помни до този момент, а и за бъдещите тези, те първа, които ще повярват в Тебе, Боже. Благодарим Ти, Господи, че Ти понесе и нашите всички болести и немощи. Благодарим Ти, Господи, че като сме умряли за греха, ние сме живи чрез Тебе за правдата, чиято рана ние се изцелихме. Слава на Отца, Сина и Светия Дух. Господи, тук сме не само ние, но ние представляваме домовете и семействата си. И си казал, Господи, повярва, Господ Исус Христос ще спасиш Ти дома Ти. Господи, моляме Те, спаси нас и домовете ни. Защото Ти си верен, Ти си Бог всемогъщ, Ти си Бог много милостив, строг, но и търпелив. Господи, помилай нас грешните. Амин. Когато едеха, Христос взе хляб, благодари, взелите яко, моето тяло, което за вас се пил. Нека да благодарим за хляб. Отче святи и праведни, благодарим Ти за Твоята безгрешна бащина и Бог. Благодарим Ти, че Ти пожертва своя възлюбен Син. Той понесе нашите наказания. И сега Ти се молим, Отче Боже, както бе възвисено тялото на Твоя възлюбен Син на Голготския кръст. Ние възвисяваме този хляб и Ти се молим, благослови и освети хлябът. Благослови и освети людите, които ще вземат от Тебе. То не си да бъде за нашето освещение и за нашето изцерение, защото Ти казваш Словото Си в Неговите рани, не си изцери. Благодарим Ти, слава да бъде. Амин. И Христос взе хляба, благослови и разчупи и рече, вземите и ясти, Това е моето тяло, което за вас е преломено. Тялото на Господ Исус Христос, което за нас бе преломено, и аз съм благодарен с сърцата и душите. Ето служилец ми ще благоуспея, ще се възвеси, издигне и ще се възнесе. Твърде високо, както мнозина се чудеха за Тебе, толкова бе покрознело лицето му, повече от лицето, на което е бил човек, и образът му от образа, на което е от човешките синове. Така, той ще удиви мнозина народи. Трети ще затворят устата си пред Него, защото ще видят онова, за което им се е говорило и ще разберат това, което не са чули. Кой е повервал известието и на кого се е открила мислята Господна, зато израсна пред Него като отрасла и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие, да го гледаме, нито красота, да го желаем. Той бе презран и отхвърлен от човечеството. Човек на скърби и
и навикнал на печала. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не изчетахме. Той наистина понесе печалта и с скърбите ни се натовари, а ние го изчетахме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той беде наранен поради нашите престъпления, бит биде поради нашите беззакони. На него доде наказанието, но хорошо нашият мир и с неговите рани ние се изчилихме. Всички ни се заблудихме тулци, отбихме се всеки в своя път и Господ възложи на него беззаконието на всинца. След вечерята Исус взе чашата, благослови и рече: пийте от нея всички. Това е моята кръв, кръвта на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Отче свят, и ти благодарим за тази пресвята кръв, която бе пролята от твоя възлюбен син. И ти се молим, благослови освети чашата, благослови освети люди, които ще пият от нея. Та наистина да бъде за прощаване на греховете ни, защото ти кажеш словото си, кръвта на Сина му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благослови освети чашата, благослови освети люди, които ще пият от нея. И както ни отстояваш, частна в трапезата на твоя възлюбен син. И ти се молим, Отче Баки, да ни благословиш, да участваме в неговото царство и в неговата святост. Това моли в името на Христа. Амин. А след вечерята Исус взе чашата, благословеше: пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, което се пролива за прощаване на Бога. Амин. Кръвта на Господ Исус Христос, като бе пролят, пийте с благодарност сърцата и душите. Боже мой, Боже мой, викам към Тебе деня, но не отговарям и нощя, но нямам отдих, но Ти си святият, който си възвишен между и здравите хваления. Тълпа от лодейци му хръщу, свободох ръцете ми и носете ми. Мога да пробия всичките си кости. Хората взират в мен и ми гледат. Разделиха се дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребе. Но Ти, Господи, да не се отдалечиш. Ти си любва, побързай да ми помогнеш. Огоре се крушки сърцето ми и страдам. А чаках няма да някой да ми пожали. И отиших, не намерих. Чаках да ми пожали някой, но нямаше никого. И дадоха ми жлъчка за пиене. И в жажата ми напуха суце. Те обвинявам, но смири себе си и не отвори устата, като агне, потено наклони и като уса, което пред стригачите си не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез укрителен съд биде грабнат, а кой от неговият род разсъждаваше, че биде отсечен от земята на живите поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне ударът. И определиха му гроба между двете, но по смъртта си прибогати, защото не беше извършил неправда,
нито имаше измама в устата му. Но Господ го говори, той да бъде бит, преди да го напечаха. Когато направиш душата му принос за грях, ще види потомството, ще продължи дните си. И това, в което Господ благоволи, ще успее в ръката му. Ще види плодове от труда на душата си. Ще се насити. Праведен ми служител ще продаде мнозина чрез знанието им за него. И той ще се натовари с беззаконите. Евангелист Матей пише, изпяха хим, излязоха на Леонския хълм. Нека и ни изпее. Чрез кръвта на единия вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастор на овците, нашия Господ Исус. Дано ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим онова, което е неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред него. Чрез Исус Христос, Комуто да бъде слава веки. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на святи, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С четата ни. Амин. С църквата си на Твое място. Амин. С църквата си във всяка наша страна. И Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете на векове. Амин. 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 Амин.